Реагирам на вашите простоти. Какъв оригинален контент. 2.26. Така, може би някои от вас спомнят, имало едно време един TikTok профил на План, който вече го няма. Защото TikTok реши да ме намрази и просто да ми изтрие всичките видеа. Така без причина. Защото просто си е казал, един акаунт от този свят няма да навреди. И ме махна. Аз направих нов, ето тук може да видите, да последвате. Вижте как го държа. Колко съм изобретателна. В този канал, който вече го няма, бях направил едно видео и ви казах в това видео да им праща всякакви простоти, всякакви простоти, на които да реагирам някой ден в такова YouTube видео. Как показвам само. Колко съм изобретателна. За втори път. Вие започнахте да ми пращате, най-тъпите снимки, които съм видела някога. Просто аз губех мозъчни клетки, докато гледам това нещо. Така че настанете се удобно, легнете, седнете, паднете по стълбите, каквото искате. Вземете си нещо за пиене, нещо за хапване и гледайте как реагирам и се травмирам на вашите простоти. Да започвам с първото нещо. Нека го оставим това в 2025. Вече не е тренд, не е готино. Това да кажеш 6-7 е равно на големи мозъчни проблеми. Спрете с това нещо. Към следващото. Тук ще казах нещо. Към следващото. Какво е това 5-5-5-5-5-5? Смисъл... да, дето казват, невъзможно е да нацелиш това. И ако го нацелиш, получаваш много пари. Тя го нацелила, уоу. Браво. Не бе, кой почва да яде пицата така, бе? В кой век живееме, бе? What? Добре, брат, как? Добре. Как протича мисълта на тези индивиди? Така, значи взимаш една пица. Обръчаш и почваш да ядеш от коричката. Само да ям солет с клечка и да почва да го ям така отдолу. Нещо такова ми. Даже тук в случая са си взели само клечката и папата. Може би не са толкова гладни за всичките тези неща, които има върху пицата. Може би само си искат само количката хората. Не ги съдя. Не бе, кой почва да яде пицата така, бе? В кой век живееме, бе? Как протича мисълта на тези индивиди? Какво е това? Анди. С затворени очички. Спинка. Найките кукални. Защо снима просто момчето как стои гледа в една точка и ти го снимаш, нахално ми го пращаш? Остави детето си живее живота. Да, това съм аз, когато разбера, че имам 3 домашни и един проект. Точно така гледам. Ама едно към едно. Няма разлика. Коткенце. И аз имам куче. Но мързи да стана да го донеса. Чачи пити! Чачи пити! Чачи пити. Защо ми генерирате неща и ми ги пращате? Не харесваме яй. Баня ми ще гръмне. Баня ми ще гръмне. Баня ми ще гръмне. Банана ми ще гръмне. Защото върху бананчето има стикерче на клипър. И то ще направи пуф. И ще гръмне. Мен ми гръмна главата, докато го смисля това. Да? Какво? Кажи здравей. Ето Рая ви казва здравей. Цъкнете лайк за Рая. Защо го правят това другите ютубери? Не го разбирам. Още едно коткенце. Не, това не е за вярване. Това не е за вярване. Играчки! Плюшеви играчки! Това е невъзможно! Тъпите реклами. Сега трябва да чакам. Няма да чакам, бе. След малко ще ми падне батерията. Няма да снимам. Нямам да чакам. Нямам време да чакам. Айде още една реклама. Не знам, напоследък като дойде една реклама, идват още 15. И аз издивявам. О, не. Аз изключих телевизора, вместо да спра рекламата. Не ми е лесен живота. Зареждай по-бързо, нямам никакво време.
Така да речем, че беше това. Да си представим, че е било това. Даже май същото. Не знам, да си представим, че е това. Да, даже май това същото беше. До тук свършиха лошите работи. Сега добре. Нали казах, че преди малко свършиха лошите работи? Защо пак ми слагате brain rot и някакви си сиксе? Спрете. Ай! ChatGPT! Защо си генерирате? Значи, хора, които си генерират снимките и си ги слагат нали, в ChatGPT да ги генерират. Снимките са ви достатъчно хубави и без AI. AI само ги огрозява и ги прави като бавно развиващи се, но имате някакви мозъчни проблеми. Така изглеждате. Иначе в нормалната снимка ще е супер. Спрете. Или знаете ли какво? Кой какво иска си правим? Кога съм аз да казвам? Риба? Не. Хлебарка? Не. Мравка? Не. Пластмаса? Не. Желязо? Всичко за... Не. Какво е това? Чакай, че ме стресна, бе. Чакай, успокой се. Какви сте зъби, какви сте неща? Да дива! Този аз го гледам. Супер смешен е. Един от класа ми е това. Абсолют живко. Оставете горкото момче намира втори път. Не знам какво ви става, ама като ви кажа, изпратете ми нещо и вие решавате. Сега ще изпрата най-излагащата снимка на моя най-добър приятел. Защо? Ако е било по негово желание, подкрепям. Наистина забавно. Но обаче, ако просто така си го направил... Да, така, това беше абсолютно всичко от цялото видео. Надявам се ви харесало и палец нагоре, за да функционира YouTube, за да може да ми изпраща на още повече хора, да се гледат тези видеа и да така работят нещата. Защото YouTube няма да се сети сам. Пламика, че много простотия. Дай да ги спратя на всички. Не, няма да се сети. YouTube не е чак толкова умен, като мен. И очаквайте следващото видео, защото определено съм намислила нещо интересно. Чао и до другата седмица, може би.